И здравейте на всички, добре дошли в новото ми видео за криптовалути. Както сте разбрали от заглавието, днес ще си поговорим какво се случва на криптопазарите, а най-вече каква е разликата между крипто, форекс и стоковия пазар. И според мен за момента къде е най-добре да се търгува, ще кажа като цяло няколко твърдения, които съм забелязал за сега. Лично мое мнение, нали? Не е финансов съвет, така нататък. И в крайна сметка всеки ще се прецени в края на клипа към кое би се насочил. Но преди да започнем към клипа, ще се радвам да се абонирате за канала, ако сте го направили, да ударите камбанката, за да получавате известие когато кача клип. И сега да преминем към същността на клипа, а именно относно криптопазара. Както може би някои хора от вас знаят, повечето надявам се, а някои не, биткоин е първата криптовалута, създадена през 2011 година, като до момента съществуват над 4000 криптовалути различни. Като всеки bear market или на всякакъв период изчезват и се появяват нови криптовалути, което е напълно нормално. Нашата роля като инвеститор, например, би била да отсеем най-стойностите, най-качествените и най-полезните криптовалути, които е добре да се инвестира в тях. И сравнително нов е криптопазара, понеже няма толкова голяма маркет капитализация, например, спрямо по-големите компании като Apple, например стоковия индекс S&P 500, който най-често говоря за него и който следим. Поради това има положителна и негативна страна. А именно положителната страна е, че по-лесно могат да се изкарат повече пари, в смисъл такъв чисто процентово, нали, 3% биткоин да се вдигне днес или да падне е по-вероятно спрямо 3% пумп, например, на S&P 500. Защо? Заради голямата разлика в маркет капитализацията. Понеже стоковия пазар му трябва доста повече пари да се движи нагоре или надолу спрямо криптопазара. В момента има супер много пари наляти в този стоков индекс, което мъчат, нали, да вдигнат и другите пазари, съответно, както и криптопазара, но виждате, че тая сила я няма поради икономически положения, нали, завръщащата се инфлация, високите лихви, които за момента няма никакъв резултат, за съжаление, и ще продължим още нагоре. Единственият хубав вариант е, както в момента сме шорт, както се вижда на екрана, е, че долар индекса върви нагоре. Ето. Което показва слабост на пазарите и спомага за развитието на нашия шорт, съответно. За Форекс пазара, това е доста интересен пазар, който все още не съм се докосвал до него, но смятам, че е по-добър, смея да твърдя, спрямо криптопазара, когато е в такива нива на повече рейнджове и не толкова будно движение. Форекс пазара, това са най-честите валутни двойки, както виждате тук, нали, долар, лев, лев, долар, да, точка, долар, лев, евро, долар, паунд, японска иена, всякакви комбинации, които се сетите. Това всъщност е Форекс, но към него спада и златото. Отново този пазар съществува доста време, не е толкова ранен и нов, както криптопазара. И смятам, че там дори има повече опции за трейдването, например, като това, че можеш да наредиш 20 различни ордера с 20 стоп лоса и няма да се препокрият, в смисъл няма да влязат в един ордер, както в криптопазара. Спрямо него, нали. И последния пазар, който искам да споделя, това е за стоковия пазар, а именно тези индекси и повечето акции. Фондов пазар също. Това за мен е най-големия пазар. В смисъл такъв, че се движи с най-голям кап, нали, трябват повече пари и по-малко проценти се движат, но за тези проценти, пак ви казвам, стоят доста пари. Като там, разбира се, всеки пазар се трейдва в различна борса, което е напълно нормално, смятам. И най-интересното е, че за хората, за любителите на по-голям леверидж, там има по-голям леверидж. Мисля, че
за S&P 500 бях гледал, че има дори лимит до 500 леверидж, което смятам, че е доста прецизно и доста трябва да знаеш какво се случва, защото там става въпрос за 1-2 долара разлика, дори и центове, за точно entry да влезеш, за да се изпълни дадения трейд. Така че смятам, че хората, които могат да търгуват, например, на фондовия пазар, са доста опитни трейдери и могат да приложат техните знания, разбира се, в криптопазара. Смисъл такъв, че ще им бъде много по-лесно спрямо другия пазар. Ако търгуват с голям леверидж, говоря. В смисъл, ако играят пак с 10 леверидж, например, не е толкова рисковано спрямо 500, което си е доста голяма топка за пазара и за самите хора, смея да твърдя. Ами хора, това мисля да е за този клип. Надявам се да ви е харесал информацията, която съм казал. Ще се радвам да оставите някой коментар какво мислите. И може би някой интересен факт, който знаете, може да научим заедно, защото човек се учи докато е жив. И ако ви харесват такива видеа, ще се радвам да оставите един палец нагоре в подкрепа и да се абонирате за канала, ако не сте го направили, да ударите камбанката и да се присъедините към моя Discord сервер, където ще има линк долу в описанието. А с вас ще се видим много скоро. Чао, чао!